Ако още губиш часове в онбординга на всеки нов клиент, изгледай това видео до край. Показвам ти инструмента, който създадох посредством AI, чрез който онбордва моите клиенти само за няколко минути и то абсолютно автоматично. Тоест, аз не правя нищо. Гледай екрана. Въвеждам данните на клиента, като уебсайт, име, имейл, колегите, които ще работят върху него, като аккаунт менеджер, media buyer и креатив екипа. Описвам накратко услугите, които ще му предоставим, както и стартовата дата. След това просто кликам Start Onboarding и вдигам ръце. Толкова е просто. Видеото не е кътнато, така че заедно може да видим буквално колко секунди му трябват, докато създаде абсолютно всичко необходимо. Готово, онбординга е стартиран. Какво се случва сега? На първо място, този инструмент създава папка в нашия Google Drive. Вътре създава няколко подпапки, в които ние ще съхраняваме всичко свързано с клиента. Source файлове за реклами, самите реклами, social media content и credentials за неговите вебсайт, Facebook активи и така нататък. Най-готиното е, че автоматично изпращаме имейл на клиента, с който да го посрещнем и да му изпратим нашият въпросник. Имейлът изглежда по подобен начин. Привет, Александър, благодарим, че ни се доверихте и поздравления, направихте отличен избор. Така и най-накрая стигаме до споделена папка с файлове и въпросникът, на който той трябва да отговори. След като клиентът отговори на въпросника, тук просто ще запиша някакви случайни данни, дори ще го прескоча, за да не губим време и да видите. Кликаме Submit. И тук се случва още една автоматизация. Отговорите от въпросника на нашия клиент се прехвърлят директно към екипа ми и започват да им разпределят задачи, което е супер яко и улеснено за мен. Ето така изглежда и резюмето, което колегите ми получават. Всеки един от въпросите с отговор. Разбира се, ние не поставихме реални отговори, така че просто има по едно тире. Ако искаш да те науча как да автоматизираш и своят бизнес, ела на 14 декември на целодневното ми обучение как да развиеш бизнеса си чрез AI през 2026. Билетите са ограничени, така че не се бави, а запази своето място днес.